the solist Златко Translate. Сега искам да ви кажа, аз на това турне съм концерт майстор на тая трупа, но честно казвам, аз бях дошъл тук с надеждата да бъда певец, да бъда горе на сцената, да се изявявам. Концерт майстор bin, aber meine Foto war ein Singer mit Може би това защото да исках много да бъда солист. Даже да ви кажа, съм се явявал 10 пъти съм се явявал при Хайнц на прослушване. Като се появих на 10-тия път, само като ме видях, виках го това водя пак дойде. Викам, момче, какво ще е този път, бе? Викам, пак същото, защото аз всеки път се явявах с едно и също. Стихотворението Финдли от Робърт Бърнс. Това е едно много лирично, много приятно стихотворение. Ако не сте го чували, сега ще ви припомня малко. Кой хлопа в този късен час? Аз хлопа, каза Финдли. Върви си, всички спят у нас. Не всички, каза Финдли. И така нататък, много красиво. Да, аз малко се попрестарах. Защото като отивах за изпита, и майка ми вика, не ти ли писна, бе? Викам, какво искаш, ме? Не, аз не съм така с мама. Аз викам, да, изтъпете вашите отрицателни аргументи, много уважаема майко. Тя вика, не ти ли писна, бе, сине? Хората, що роли изиграха горе? Станаха дамен, капелета, ти още не могат да качи на се. Викам, добре, де, какво да направя, джиба? Ми ще се преправиш, бе. Колко хора се преправиха, хора станаха. Някои обувки шака си купуват за горе даже. И аз като се преправих и го изпълних така. Кой хлапа в този късен час? Аз хлапа! Финдли! И тук Хайнц направи само така. Вика, не те ли е срам, бе, киндер? Не те ли е срам да маскариш тая класика, бе? Какви са тия хиките-миките, бе? Какво е това нещо, бе? Аз се оплаших, викам, доведе, какво да направя съм? Вика ми, дай го малко по-стегнато, по-азиатската. Викам, ли, сега ще ме карат се прави на китайц. Ма като не знам китайски, ще го цепа на български, пък с китайски акцент. Мини. И го изпълних така. Кой направя тонкен час? Аз съм камени. Един път у нас. И уния дръпнаха очичките. Аз обаче си викам, сега ще го покоря. И го изпълних по японски. Е така. До! Хуанимус! Кой? Лопа! Тонкен час? Аз съм камени! Уния като взеха една каратистка поза, вика, да бе, той ще ни изтребе, бе. Викат, момче, дай го малко по-вашенската, по-европейската. Какво е това нещо? Какви са тия бойни изкуства? Викаме, бати, сега пак как по европейската, по българската. И реших да си представя, че съм учител в едно музикално училище, а ученици са ми оркестъра, с който работя. И го изпълних така. Клас стани, клас мирно. Има ли отсъстващи Миленчо, извади я тая ръка от устата на моето момче. Ма гледна хакава долаките. Сега какво вадиш? Мезе за бара ли вадиш? Нафта за автобуса ли точиш? Извади я, бе. Маша, стига тупука по това. Бе, цял час тупука с тия химикалите. Тъпанджика ли ще ставаш, аджеба? Професоре, слез от прозореца. Слез веднага от прозореца. Балерините свършиха в физкултурата. Какво взяваш? Не ли престани да броиш саксиите в стаята? Колко бяха вчера, толкова си и днес. Цял ден брои. 1, 2, 3 до 30, като стигни и спира. Не, виж, ама побъркате, бе. Николетка, спри да закачаш съучениците си по ушите. Цял ден ги дърпа по ушите. И моля да прибери глобуса в чантата си, имаме литература. Не бе, аз не мога да си обясна. Вие сте гати разхайтания випуск. Влизам едва в стаята, Зорница почва да ми вика да ми пее. Какво ми пееш? Да си тунер. Балета си вдигнали нашите краката на това си, но не знам какво ще правя. Не, Веско пък яде мед в часа. Може да правиш? Това сега. Между другото, учителката да ви кажа, учителката по Тодоро помоли да не берете гъби в двора на училището. Задължително. И тук някой се обади, вика, моето момче, дай го по-африканската, защото си имаш неприятности с колектива. И аз го дах по-африканската, си нямам неприятности. Изпълних го, значи консултирах с балета. Цял си тобец се репетирал. И го изпълних ето така. Кой лопа в този късен час? Буф! Аз лопам, каза Финдли! Буф! О, Финдли! О, Финдли! О, Финдли! О, Финдли! Тапо, тапа, тупо, тапо, тапа, тупо, тапа.
И тук Хайн стана, почна да прави гъбец и викам, че ще изгони. Ще го закърпим това после. Викам, добре ли, какво да направя? Аз съм шашна вече, не знам какво да направя. Ми вика, дай го малко по-стегнато, бе, ти Катя на слигаването, ти в казарма не си ли ходил? Викам, не съм ходил, ма ходя по турнета с Николета. Викам, и дай го по мъжката, бе, като казармата. Викам, готово, бе, и го давам стегнато, по мъжката, като военните, точно като казармата, като Недо и като Милен, тъй де. Твърдо и здраво. А на здрави, да сме живи, да сме здрави, а онова долу, нали, леко по-така ще го нагласим до вечера репетицията, на здраве. И тук той ми вика, абе, моето момче, ти си пиян. Викам, не, глупости. Аз ако съм пиян, ще го изпълня така. И да ви кажа, тук не знам какво направих. Само помня, че Хайнц припадна, а пък другите ме изхвърлиха в оркестрията и вика, ти отгоре няма да се качиш. Но, какво да ви кажа, аз не се отчаивам. Защото най-важното на този свят е човек да не губи надежда. Понеже надеждата е нещо добро, може би най-доброто на света, а нищо добро не умира. Браво! Голямата награда купата тази вечер. 5 минути пауза да си нагласим.